Без Русия сме ние както без слънцето и въздуха на този свят. Такава дружба трябва да подкрепяме към Русия и да ги уважаваме. Те ни помогна за всичко. Нито Америка, нито Европа, никой няма да ни помогне. Те наразсипаха, те не украда икономиката, те, това европейски и това Америка. Не мога да ги гледам тия американци. Хората, които са срещу Русия? Ненавиждам ги изобщо, това не са хора за мене. Това са едни хора, които нямат нищо човешко в себе си. Нищо човешко. Това е. Защо? Що ли? Защото няма нищо в тази чутурка. Не може да разсъди нищо. Че го освободиха, че го създада, той изобщо не може да го проумее. Как ще определите хората, които са срещу Русия, които са русофоби? Те за мен не са никакви хора. Това са една паплач, която като го видя и като го чуя, че го пращам не знам на къде. Изобщо. Русийка е богата, най-богата в света. Учила съм и съм работила в Русия. Спомените са ми много добри. С полезното, приятното приятелство огромно. До ден днешен просто си поддържаме връзки и спомените са ни прекрасни. Има ли днес нещо, на което да се крепи прословутата българо-руска дружба? Въпреки противоречията, които има, предполагам, че не могат нашите връзки да бъдат прекъснати до край. В никакъв случай. Първо, като славянски народи. Второ, колкото и да отричаме, все пак са ни помагали доста. Икономически имам предвид. И все пак някои проекти, които и в момента се коментират, при всички случаи ще трябва да се реализират. Какво ви свързва с Русия? Близо 9 години работя в КОМИ, АССР. Работата, а и преди това обичта ни са към Русия. Хубави спомени имате от онова време? Разбира се, заради това сме заедно тук с приятелите. Всяка година ли идвате тук? От първия събор до сега постоянно присъстваме в този екип. Винаги сме тук. Радваме се на дружбата ни, която ни обединяваше, приятелството, което създадахме. Въобще живота ни беше прекрасен там. Боец среды мы пороха стояночкой дружил, и флёт, и быть твой с вороном медальон заслужил. Пришло письмо летучее заснеженную вдаль, что ждет, что в крайнем случае согласна на медаль. Играй, играй, рассказывай, Таяночка, сама о том, как черноглазая свела с ума.
Какво е тази на здравица и с какво е? За българско-съветска дружба. Моя мъж българин, обаче хукнал някъде да търси приятели, с които работил заедно доста години, повече от 20 години. И сега му е драго да види някого. Откъде? Къде ви намери мъжа ви? Къде ви излага? Къде се срещнахте? Ох, това беше доста отдавно. 71 година. Губкин. Град Губкин. Там запознахме се и до сега сме заедно. Имаме в интернет сайт Одноклассница, в който зарегистрирани всички съпруги на български мъже. Колко сте в България руските жени? С руско гражданство, с украинско, с беларуско над 25 000 по всички градове. Много сте? Много сме и като смятаме още нашите деца и мъжете нашите русофили, много добра и голяма група сме. Трябва да се обичаме много-много. Ние сме вързани в един много голям кръг, може така да се каже. Ние винаги ще сме заедно, наши дядовци, майките, бащи, всички сме били винаги заедно и така ще бъде. Ни един политик, нито една някаква черна сила не може да ни разедини. Ние сме едно цяло и българи, всички сме братушки, всички сме славяни, всички сме заедно, не можем да се делиме. Встречай, да крепче обнимай, чарочку хмельную полне наливай. День Победы, как он был от нас далек, как в коске потухшем таял уголек. Были вёски обгорелые в пыли, это время приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропах. Это праздник сединой на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Моят принос към българо-руската дружба, това е, да, детето, съпругата, руската литература, обичам руското изкуство, култура. Здравствуй, мама, возвратились мы все босиком, мы пробежаться по России, пол Европы прошагали по земли, это небе приближали, как могли, это День Победы, порохом пропах, это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Защо се просълзихте на руски песни? Защото много ги обичам. Аз съм българка, но съм съпричастна към този народ. Те са наши братя, те са ни помагали много и ние дължим много на този народ. Не съм учила там, не съм работила там, но винаги присъствам на този събор. Моя родина – Советский Союз. Я об этом вслух сказать не боюсь. Я за доллары не продаюсь. Моя родина – Советский Союз. Наши деды лили кровь за него, революцию, свершая в стране в жарких сечах. Живота своего не щадили на гражданской войне. А потом Магнитку и Днепрогэс возводили в ритме бешеных дней и от плуга, достигая небес, приближались к светлой цели своей. Моя родина – Советский Союз. Я люблю его и в этом клянусь. Я за доллары не продаюсь. Моя родина – Советский Съюз. Цели 33 години съм обучавал децата в любов към Великия Съветски съюз.
боли ме, че не мога да ида пак отново, че останах беден и че остана така да сме малко скъсани с Съветския съюз, малко с обтегнати дипломатически отношения. Сега, какво искам да ви кажа още? Моите деца винаги са били обучавани и възпитавани в любов към Съветския съюз. Винаги сме изпълнявали песните за Русия с обич, с вълнение. Голям интерес към тениските с надпис СССР? По принцип е голям, да. Защо хората си купуват тениски с надпис СССР? Как си го обяснявате? Може би това са хора, които са били на времето в бившия Съветски съюз, нали? И нещо ги влече пак към Съветския съюз и така. Където са работили там или са семейни, женени за някакви рускини или руснаци и така. Тези знамена? Просто съм си ги сложил, тъй като обичам тези държави, на които са знамената. Украйна, Русия и България. Трите най-велики държави в света. Ако се черпим от душата, значи се черпим с водка. И много се радвам, че тук на тази хубава поляна събрахме се българи, рускини от цялата България. И много се радвам, че тази традиция още се поддържа. Здраве! Всичките здраве, на българи и на руснаци, на всичките много здраве.